Добър вечер, гледате новините на телевизия Черноморе, аз съм Елена Кирова. В началото вижте акцентите. Откриха технологичната конференция InnoWave Summit 2019. Близо 400 българи са станали жертви на трафик на хора от началото на годината, оповестиха в Европейския ден за борба с трафика на хора. Режисьорът Ники Илиев направи премиера във Варна на най-новия си филм. В Двореца на културата и спорта във Варна откриха технологичната конференция InnoWave Summit 2019. Това е най-голямото събитие от подобен род в Югоизточна Европа. На форума участват едни от най-успешните в света менеджери, бизнес лидери и представители на стартъп компании. Световни имена в сферата на иновациите, маркетинга и технологиите участват в най-големия предприемачески форум на Балканите InnoWave Summit 2019. Откриването в Двореца на културата и спорта беше на няколко сцени. Сред най-очакваните лектори на конференцията тази година бяха носителят на награда Гинес за книга с празни страници Шет Симов, считания за баща на маркетинга Дрейтън Бърт, бившата телевизионна водеща в CNN Джина Лондон и едно от лицата на SEO оптимизацията Лукаш Железни. За това как да направим бизнеса си още по-добър, говори известният бизнес ментор Дейл Хауърд. Той подпомага лидери и екипи на някои от днешните най-успешни малки и средни предприятия още от самото стартиране на бизнеса. Работата му е свързана с това да игнорира проблемите и да увеличава приходите на компаниите. Нещата, които са необходими за да подобрите бизнеса си, са чисто послание, добра основа, ясна цел и постоянство. Понякога е по-добре да се отдръпнем от бизнеса си и да го погледнем отстрани. Тогава ще видим какви всъщност са бариерите, които трябва да преодолеем. За поредна година InnoWave Summit 2019 се осъществява с подкрепата на община Варна. Форумът продължава и утре. Експерти от IT-сектора се събраха на юбилейна международна научна конференция «Информационни комуникационни технологии в бизнеса и образованието». Тя се състоя в Икономическия университет във Варна и е посветена на 50 годишнината на катедра информатика и 100 годишнината на университета. С научна конференция Катедра информатика към Икономическия университет във Варна отбеляза 50 години от основаването си. Участниците в нея представиха последните научни и практически разработки в областта на информационните и комуникационните технологии, информационните системи и техните приложения в бизнеса и образованието. Катедра информатика е основана през 1969 година с наименованието Организация на машинната обработка на икономическата информация. По същото време се открива и едноимената специалност, която започва обучение първи випуск от 40 студенти. През годините бакалавърска степен са завършили повече от 5000 студенти. По отношение на иновации мога да кажа, че преподаватели от катедра информатика участват в проекти за дигитализация на икономиката в среда на големи данни, т.е. бизнеса в момента очаква дигитализиране на бизнес процесите си и в тази връзка имаме сериозен напредък по отношение на изграждане на стратегии за дигитализация, също и услуги за дигитализация на бизнес процеси. Катедра информатика е единствената в Икономическия университет Варна, която администрира специалности и докторски програми от две професионални направления – информатика, компютърни науки и икономика. Катедрата администрира 4 бакалавърски и 5 магистърски специалности. Тя също така обучава по докторски програми информатика и приложение на изчислителната техника в икономиката. Началникът на клиниката по кардиохирургия при университетската болница Света Марина във Варна, професор доктор Пламен Панайотов, беше удостоен с отличието на Българския лекарски съюз лекар на годината 2019. Призът му беше връчен от председателя на съсловната организация доктор Иван Маджаров на тържествена церемония в София. Високото отличие, което съюзът традиционно връчва в навечерието на Деня на българския лекар, е признание за цялостната работа. Не съм очаквал да бъда лекар на годината, но се чувствам вдъхновен от тази награда. Бяха първите думи на професор Панайотов при получаването на наградата. Той има над 30 години лекарска практика, като повече от 25 са в кардиохирургията. От 15 години е преподавател в Медицинския университет във Варна и водещ кардиохирург в болница Света Марина. Поредно класиране за детски ясли във Варна през октомври. 64 са свободните места за класирането на 22 октомври, съобщиха от дирекция Здравеопазване към община Варна. 64 свободни места са обявени за целодневен прием в детските ясли във Варна за класирането на 22 октомври, съобщиха от дирекция Здравеопазване към община Варна. Това е третото поредно класиране през този месец. В тази връзка електронната система за прием ще бъде затворена за редакции и регистрации на нови заявления от 20 до 22 октомври включително.
На 23-ти системата се отваря за редакции и регистрации. Класирането ще бъде обявено на 22 октомври, а срокът за потвърждаване на приетите деца е от 23 до 25 октомври. След това децата ще бъдат приемани до края на октомври по предварително изготвен график от директора на съответната детска ясла. Най-много свободни места има в детската ясла Мечо Пух в район Владислав Варненчик, където са 35. Близо 400 българи са станали жертви на трафик от началото на годината. Данните бяха оповестени по повод днешния Европейски ден за борба с трафика на хора. Според последния доклад на Европейската комисия, над 20 500 граждани на Европейския съюз са станали жертва на трафик за периода 2015-2016 година. 387 българи са станали жертви на трафик за първите 9 месеца на тази година. Данните бяха оповестени по повод 18 октомври, Европейския ден за борба с трафика на хора. 258 от нашите сънародници са трафикирани с цел развратни действия, 56 за принудителен труд и 51 бременни жени с цел продажба на новородено. Според последния доклад на Европейската комисия, над 20 500 граждани на Европейския съюз са станали жертва на трафик за периода 2015-2016 година. Отбелязва се спад при непълнолетните пострадали, те са 32-ма, според съдебната статистика. Продължава да бъде висок процентът на пострадалите от трафик жени – 85%. За миналата година са регистрирани 23 деца станали жертва на трафик. Част от методите за привличане към трафик с цел сексуална експлоатация са чрез насилие и заплахи, както и емоционално сближаване, което прераства в принуждаване. Друг метод е предлагането на по-добри условия за работа в чужбина. Интернет също е основен начин трафикантите да се свързват с своите жертви. Българската агенция по безопасност на храните изтегли от пазара над 250 кг пушена риба, в която е установено наличие на листерия. Рибата е пушена с комрия във вакуумна опаковка, произведена от румънска фирма. Заразената риба е открита при официален контрол на агенцията чрез взета проба. Продуктът е бил разпространен в търговска мрежа на територията на страната. Към момента са изтеглени и насочени за унищожаване над 250 кг от засегнатата партида. Гражданите, закупили този продукт, могат да го върнат в магазините, откъдето изтеглянето ще продължи. Търговските обекти у нас също имат ангажимента да информират за случаи на заразени продукти чрез общодостъпни средства, като съобщение на сайта си или обявление на територията на магазина. Българите в чужбина отново са сред водещите инвеститори в страната. Само до края на юли емигрантите са изпратили близо 731 милиона евро, показва справка на InvestorBG. Средно на ден през юли българите зад граница са пращали у нас по 3,4 милиона евро. От началото на годината до края на юли българите, работещи зад граница, са изпратили на близките си близо 731 милиона евро. За сравнение, за същия период на миналата година сумата е била с 13 милиона евро по-малко. Това показва справка на InvestorBG в данните за платежния баланс на Българската народна банка. Само за седмия месец от текущата година постъпленията са 106 милиона евро при 104 милиона за юли 2018. Към момента най-силният месец от началото на тази година е май, когато гастарбайтерите са изпратили близо 120 милиона евро. Очаквано най-малко преводи от началото на годината е имало през януари 88 милиона евро. Средно на ден през юли българите зад граница са пращали тук по 3 милиона 400 хиляди. В същото време нетният поток на преките инвестиции в България за първите 7 месеца на тази година е положителен, близо 533 милиона евро, показват предварителните данни на Българската народна банка. Това на практика означава, че отново сънародниците ни зад граница се подреждат до топ инвеститорите в страната. Новините от света. Градските власти на Нью-Йорк одобриха план, предвиждащ до 2026 година затворът на остров Райкърс, един от най-големите затвори в щатите, да бъде закрит. Според плана, големият затворнически комплекс ще бъде заменен с 4 малки места за лишаване от свобода, разположени по-близо до основните съдебни сгради в кварталите Манхатън, Бруклин, Бронкс и Куинс. Председателят на градския съвет, демократът Кори Джонсън, заяви, че Райкърс е станал синоним на бруталност и жестокост и е време веднъж завинаги да бъде затворен. Следват още новини от света. В
Намиращият се в изгнание в Белгия бивши каталунски премиер Карлес Пучдемон се предаде на властите, след като Испания издаде нова заповед за ареста му след постановените присъди срещу 12 други сепаратистки лидери. Пучдемон се яви доброволно пред белгийските власти, придружаван от адвокатите си, съобщи канцеларията му в изявление във връзка с издадената заповед за арест. В текста пише, че бившият каталунски премиер отхвърля заповедта и се противопоставя на всякакви опити да бъде екстрадиран в Испания. Не е ясно дали в момента Пучдемон е задържан и разпитван. От днес влиза в сила рязкото увеличение на американските мита за внос на стоки от Европейския съюз. Размерът на налозите от 10 до 25%. Те ще засегнат стоки и услуги за 7 милиарда и 500 милиона долара. Световната търговска организация разреши наказателните мита срещу европейски държави, нарушили търговските правила при субсидирането на авиационния гигант Airbus. От години се води конкурентна битка между Европейския консорциум и водещата американска авиокомпания Boeing. Кюрдските формирования, част от коалицията на сирийските демократични сили, приемат споразумението за прекратяване на огъня в Северна Сирия, договорено от Съединените щати и Турция. Това заяви представител на сирийските демократични сили пред местни медии. По думите му, до тук се е стигнал заради сериозния отпор, който кюрдите са оказали на турските военни. Вчера Вашингтон и Анкара се договориха за прекратяване на огъня за 5 дни, като турската страна многократно подчерта, че става дума за временно прекратяване на операцията «Извор на мира». У нас пред пълна зала своята премиера във Варна направи снощи не е новия филм на режисьора Ники Илиев. Завръщане разказва историята на четирима приятели, които се събират 20 години след завършването си. Лентата е романтична и забавна, а от днес е по кината в цялата страна. За снощната премиера в града беше целият екип на лентата. Търсим дебеля! Аз колко пъти съм ви казал да не ми викате така? Четирима приятели се събират в Пловдив 20 години след завършването си. Там разбират, че единственият от тях, който остана в града, може да загуби старата къща на семейството си и на нейно място да изникне хотелски комплекс. Решават да използват това, в което са добри и да помогнат на приятеля си да запази къщата, а те – своите спомени и младостта си. След по-драматичния нокаут, режисьорът Ники Илиев се завръща към успеха на първите си два филма «Чужденецът» и «Живи легенди», като залага на хумор и романтика. Същинският смисъл на филмът е завръщането към себе си и към това ти какво изначално си искал, към детското любопитство, към детските мечти, които много често забравяме, и към това, че се водиме към условно щастие, като, например, ако живея на друго място, аз ще съм по-щастлив, ако имам еди какви си пари, ще съм по-щастлив, ако се оженя или съм с този човек, ще съм по-щастлив, или когато направя нещо, тогава ще съм по-щастлив. Ники Илиев, Александър Кадиев, Бойко Крастанов и Орлин Павлов влизат в ролята на четиримата приятели. Забавляваме се като една банда приятели, които не са се виждали отдавна. Началото им е леко по-странно, леко по-хладно, по-студено, докато видят кой на къде е тръгнал. В крайна сметка се оказва, че нищо не се е променило, което е хубаво. В ябълката на любовния раздор е красивата Диляна Попова, която е петия член на бандата. А двама от приятелите спорят за нея. Чувствах се добре, харесах си героините и си я направих по начин, по който се забавлявах. Завръщане е по кината от 18 октомври, в четвъртък направи премиерата си в зала 1 на фестивалния и конгресен център във Варна пред препълнена зала. Силно се надявам да не събрат ущети. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме, след минути започват спортните новини. Приятна и спокойна вечер!